на летния лагер. Място, където децата са сред природата. Радват се на занимания като гребане, правенето на ръкохватки за приятели и ползването им с приятели. О, дейностите тук са по-организирани, отколкото животът ми. Ти какво очакваш, Таралешка? Нищо особено. Целият ми живот е в организирани занимания. Виж листовките, които татко ми даде. Таралешка, не трябва да четеш това. Трябва да учиш ли? Ао, този твой татко. Аз се радвам за теб, но не очаквам да се забавлявам там. Ще си знае добрия си приятел. Аз съм забавен, нали, мамо? Разбира се, че е така. Кой казва, че не си? Много си забавен, моето мило момче. Добре, мамо. Горещо ли ти? Не, забавно ми е. Чакай ме! О, невероятно е, че стоим върху колата. И то, докато се движим по магистралата. Добре, добре. Виждаш ли, летният лагер ще бъде страхотен. Благодаря, Оскар. Добре дошли. О, мамо! Знам, знам, притеснявам те. Ето, още нещо. Направих ти бомбони. За моето бомбонче. О, мамо! Запазете ми малко. Аз съм ръководителят тук. Наричайте ме Сузи. О, толкова е хубав, Оскар. Таралешката вика оттам. Така ли? Сега ще те изненадам. Аз пък се казвам Сю. Това ще помогне Оскар да се справи с новата обстановка. О, за пръв път ли е на лагер? Знам, че може да е трудно. Ще държа под око вашето мило момченце. Здравейте. Довиждане се види. Чао, мамо. Чао, татко. Добре ли си? Да, да. Сега ще си правим ръкохватки заедно. Довиждане. До скоро. Вече ми липсвате. Чао. Добре, тръгнаха си. Таралешка! Възпитателките ни са вещици. Готино! Добре, чуйте ме. Хайде, излизайте. Чакай. Добре, дошли в лагера. О, чудовища! Пази ми корените, моля. О, майчице, мила! Имаш нещо в носа си. Не, не, кончето. О, всъщност това е по-добре. Уау, извънземни! Аз съм изключително очарована. Да, това е готино. Ао, престани! Изобщо не е хубаво така. Добре, ново дошли, бебенца! Ако мислите, че това е лагер за гребане и изработка на ръкохватки, то много се лъжете. Това е магически лагер. Можете да правите всичко тук, но не ми досаждайте с бебешките си проблеми, защото не съм ви майка. Запомнете, аз съм най-хубавото момиче тук. Най-вече не искам да чувам теб. На мама, милото малко момченце. Сузи, речта ти е по-плашеща всяка година. Стига, харесва им, страхотна е. Ще разгледате ли бунгалата си, бебенца? Да! Това място е по-хубаво, отколкото си го представих. Не знам, Таралешка. Аз се радвах, че ще правим ръкохватки. Но е толкова готино! Чудовища, извънземни, странни феномени. А възпитателките са вещици! Сузи дори може да ни омагьоса. Да, готино. Бунгалата ни са едно до друго. Разопаковай багажа си бързо, за да проучим острова. Добре. Да внеса ли чантата, господине? Благодаря. Оскар Пелцер, мило момченце. Стаята е толкова нормална. Просто ще си почина малко тук. Хей, ще ме пуснеш ли в бунгалото си, за да се позабавляваме малко, а? Да оползотворим личното пространство. Не сега, чудовище. Ще си подреждам нещата. Може би по-късно. Ще ти напомня за това. Добре, Оскар. Явно не е каквото очакваше. Мислеше, че ще живееш в нормална палатка с Таралешка? Или ще запалиш нормален огън с Таралешка? Чакай, аз ще прекарам лятото с Таралешка. А тя е най-готината на света. Добре, значи, ще си бъда същият аз Таралешка, докато свикна с всичко. Ехо, здравей, ще ме облечеш ли? Любимата ми пижама сега говори. Вече съм видял всичко. Странно.